Благодаря ви. Щастливи чувства, естествено. Щастливи сме всички, че победихме. И то по начина, по който победихме, тъй като очаквахме матча да бъде такъв сложен за нас. Отбора на Пловдив се представи много добре в тази игра. Наложихме си волята. Победихме с два красиви гола. Поздравявам нашите играчи, между другото, да използвам възможността да ги поздравя за волята, която наложиха в този матч. И сме много щастливи да повторя още веднъж за това, че победихме един не слаб отбор, който, знаете, той беше преди срещата фаворит. Българска национална телевизия. Всичко с поздравления и от мен. Понякога с двете думи мога да опиши един успех. Ако трябва да кажа двете качества, с които Левски днес беше по-добре и се класира напред. Две ще кажа. Воля и интелект. Днеска играхме умно. Дари, как? Господин Господ, поздравление от мен за победата. Какво значи тя за този минимал отбор на Левски, като най-опитна футболист групата и въобще на 27 години национал, кои са още по-млади от него? Какво значи за този млад отбор тази победа? На последната пресконференция ви казах, че е много важно да победим, за да може да се повярваме, за да може да добият самочувствие нашите футболисти. Ето сега предстои матч с Айнтрахт Франкфурт. Ще тестираме нашите футболисти. Няма да ги съдим, ако не спечелим. Надяваме се на добро представяне. Първо трябва да се възстановим, естествено. Надяваме се на едно добро представяне, едно достойно представяне. И, тъй като виждате каква атмосфера се създава, и тук мога да благодаря даже и на нашата публика, която подкрепеше от първата до последната на нашия отбор. Това беше невероятна вечер за нас. Диспорт. Поздравление от мен, господин Костов. Благодаря. Как ще възстановите? Споменахте матча с Франкфурт, той е другия четвъртък. Бали имате много време, сигурно има и горещо, освен умора. Как ще възстановите, за да може да използвате най-добрите според вас, които заслужава да почнете срещу Айнтрахт? Нашите футболисти по принцип са свикнали на седмичен цикъл. Събота или неделя. Сега четвъртък, тъй като отложихме тая среща. Утре имаме занимание йога. Отбора се използва тия възстановителни тренировки. Чрез йога възстановяваме ума. Мускулите ги възстановяват масажисти и така нататък. Надявам се, тъй като пак мога да повторя или да потретя. Нашия отбор е млад и се надяваме на бързо възстановяване. Последен въпрос, Герен Абеди. Поздравление от мен, че ми поздравя. Има ли някакъв проблем с отменени играчи след мача и може ли да очакваме да видим Джереми Петри на стадион с Лески? Надяваме се за Джереми да бъде на мача в четвъртък. В момента мисля, че само с Уелтън с неразположение, но това са крампи, които получи в края на мача, така че не е нещо тревожно.